Здравейте, аз съм доктор Габриела Ангелова, лекар и преподавател в Медицинския университет град Пловдив и днес ще си говорим за Акуменс когнитиво. С нарастващата продължителност на живота, темата за стареенето на мозъка излиза все по-настойчиво на преден план. Става дума за естествения когнитивен спад, който с напредване на възрастта засяга паметта, концентрацията и скоростта на мислене. Добрата новина е, че с правилната нутрицептична подкрепа е възможно да подпомогнем мозъка да остане бърз, фокусиран и устойчив на годините, както и дори да намалим оксидативното увреждане на нервните клетки. Акуменс когнитиво е хранителна добавка, разработена за подкрепа на когнитивните функции и паметта, съдържаща няколко ключови съставки. В Акуменс когнитиво се използва патентованият екстракт Бакомайнд, титриран на 22% бакозиди, с доказана ефективност в клинични проучвания за подобряване на когнитивните способности, особено при възрастни. Освен това, бакопата има невропротективно действие, като помага да се защитят нервните клетки от оксидативен стрес. Всяка таблетка ви осигурява точната доза активни съставки, необходими за поддържане на ясна мисъл и фокус, защита на мозъчните клетки от оксидативен стрес и подкрепа на паметта с течение на времето. Акуменс когнитиво се препоръчва при умствена умора и изтощение, затруднена концентрация, мъгливо мислене, чувство на объркване, забравяне на имена, дати и задачи, както и при забавяне на мисловните процеси, независимо дали се дължи на възраст, стрес или липса на сън. Това не е просто добавка, а дългосрочна инвестиция в ясен, бърз и устойчив ум, който заслужавате да запазите днес и занапред. Повече информация и линк към продукта ще намерите отдолу.